Добър вечер, уважаеми зрители! На 2 април вие гледате централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Златина Георгиева. Ето и акцентите от днес. Отбелязваме седмицата на гората с засаждане на дървчета на Шуменското плато. Област Шумен на 10-то място в страната според броя на възникналите трудови злополуки през 23-та година. В деня на детската книга читалище Добри Войников срещна деца с писателката Ралица Добрева. По-евтини дърва ще могат да получат жителите на селата в Шуменска област за идващата зима. Това съобщиха от Шуменския клон на Североизточното държавно предприятие. Инициативата беше оповестена на връх професионалният празник на лесовъда, който се отбелязва ежегодно през първата седмица на месец април. Преди точно 99 години България официално започва дейности по залесяване и грижа за гората. Политика, която продължава и днес. Навръх своя професионален празник, горски журналисти засадиха дръвчета на Шуменското плато. За празника тази година лесовъдите отчитат намаление на незаконната сеч в горите с повече от 30%, но пък с завишени многократно ежедневни проверки. Основна причина, можем да кажем, за това сериозните мерки, които бяха предприети последните две години от Североизточно държавно предприятие, държавните горски и ловни стопанства за задоволяване на нуждите на населението с законна дървесина. Освен това, през миналата година бяха повишени и глобите за сеч и за съхранение на незаконна дървесина 10 пъти. От 50 лева глобата минимална беше увеличена на 500 лева. Североизточното държавно предприятие в Шумен тази година е предприело и една социална политика, обърната към хората от малките населени места. За тях дървата за огрев ще бъдат на по-ниска цена. Всички физически лица могат да получат, но трябва да се запишат в кметството, кмета да състави списък, да го запише и да го представи пред нас. Горските стопанства също за да продават на физически лица и по заявки, но те не са на тази цена, те са на редовната цена. А иначе гората се увеличава. Годишно в четирите области на СДП Шумен се използват 617 000 плътни кубика дървесина, а приръстът наближава 900 000 плътни кубически метра. Усилията си лесовъдите тази година ще хвърлят и в изчезващите полски защитни пояси, които ще бъдат засадени нови дръвчета. Териториално поделение на НОИ отчете 2023 година, като от данните става ясно, че област Шумен е на 10-то място в страната според броя на възникналите трудови злополуки. Вижте повече. 88 злополуки, 7 от които не са признати за трудови, са декларирани в териториално поделение на НОИ Шумен за 2023 година. Това показват данните от годишния отчет. На работното място във връзка или по повод на извършената работа са възникнали 77 трудови злополуки. Има 2 злополуки със смъртен изход. Няма данни за злополуки, довели до инвалидност на пострадалите, няма регистрирани случаи с професионално заболяване. Отрасловото разпределение показва, че най-много злополуки са допуснати в производствената сфера 23 и в строителството на сгради 4. Област Шумен се нарежда на 10-то място сред 28-те области в страната по брой на трудови злополуки. За първото тримесечие на 24-та година са допуснати общо 18 злополуки, от които 16 на работното място и 2 при отиване-връщане от работното място. Съвместно с дирекция инспекция по труда през 2023 година са извършени 21 разследвания, а към 31 март на настоящата година 3 разследвания на трудови злополуки. Среща с писателката Ралица Добрева отбеляза деня на детската книга в читалище Добри Войников. Участваха деца от детски градини, а мястото на събитието беше детския отдел на библиотеката. О, здравей, Али! Толкова време те чакам! Готова ли си за разходка и с моя замък? Поздрави и попита принцесата. Своята книга «Приключенията на Али и принцесата Тортичка» представи пред деца Ралица Добрева. Срещата се състоя в читалище Добри Войников и бе посветена на Международния ден на детската книга. Искам да им кажа, че въпреки всичко в живота трябва да останем добри и да не забравяме, че всеки един, с който се срещнем и присъства в нашия живот,
е полезен дори с малките си негативи, които носи в себе си. Своята книга Ралица Добрева написва след разговори с малката си дъщеря. Как може да се събуди интерес на децата към четенето? Задавате ли си този въпрос? Всеки ден имам и дъщеря, която всъщност много обича книгите. Аз мога да кажа как аз го правя. Всичко е под формата на игра. Дори когато чета някоя книжка на дъщеря си, винаги гледам да се въплътя в ролята на дадения герой, който представям, за който чета. И това е моя начин. Международният ден на детската книга се отбелязва по света от 1967 година на 2 април, рожденият ден на Ханс Кристиан Андерсен. Робин Худ е новото заглавие в афиша на драматично-куклен театър Васил Друмев. Режисьор на постановката е Бойко Илиев, а в главните роли са обичаните български актьори Елена Петрова и Ники Илиев. Жалък регулник, тренирал си да се гъбри с жена. Шуменският театър представя най-новото си заглавие в афиша «Робин Худ» с премиерно представление тази вечер. Драматизацията на пиесата, създадена от Александър Дюма и Роджер Грин, е дело на Бойко Илиев. Най-вече ме запали това, че имам усещането, че Робин Худ продължава да живее и продължава да ни е нужен. Просто аналогиите, които се налагат без да ги искаме, без да ги търсиме, са доста очебийни с всичко това, което се случва в този наш свят. Сценарият на Робин Худ пренася зрителите във времето на средновековна Англия, където справедливостта и свободата се борят срещу корупцията и тиранията. Ролята на Робин Худ играе Ники Илиев. Аз просто сбъдвам детска мечта в момента, така че е много готино това нещо. Веднага като чух за пиесата, веднага скочих. Определено исках да се върна заради Робин Худ, защото той е... Освен, че е много чист герой, нали, бори се за справедливостта, някакси много обича процеса, смисъл наслаждава се от това, което прави. Нали. Не е въпросът само, че е драма и че се жертва. Той се жертва, но жертвайки се го прави, обичайки хората около себе си, обичайки се това, което се случва в момента, което наистина е уникално. В ролята на любимата на Робин Худ, Мериан, влиза Елена Петрова. За мен да играя Мериан, любимата на Робин Худ, жената, която стои категорично до него, жената, която също би умряла за тази любов и се кълне в тази любов, приема човекът Робин Худ, мъжът, който е готов наистина да пожертва себе си, в името на това да помага на други хора и да се стреми към тази свобода, ми дава много голяма плътност, сигурност и енергия да си изградя този образ. Спектакълът обещава да бъде интересен и още веднъж да вкара публиката в невероятната история на английският герой. Отборът на Лудогорец подновява шампионатните мачове от висшия ешелон на българския футбол с мач срещу Левски. Двубоят ще се състои утре от 19.30 часа на стадиона в Разград. А ето какво коментираха преди мача от щаба на Орлите. Не мога да кажа, че сме фаворити. Аз мисля, че този мач е 50 на 50. Левски е отбор, който е в подем. Аз надявам утре стадиона да бъде пълен и да стане един добър матч. Ние си имаме стил на игра, нямаме притеснение и аз пак казвам, искам да стане добър матч за феновете. Това беше всичко за тази вечер. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Златина Георгиева и екипът на телевизия Шумен, приятна и спокойна вечер!